Нещата, които правим, когато е топло, за да ни е готино. Хей, виж, това е добре. Да, така си е. Елфа, забавна дума. Дариш, каква е интересна? Да, като илюстрация. Четем след природата. Това не е ли нещо, едно от най-хубавите неща, които може да се направи в такъв слънчев ден? Дай някаква друга идея. Да напишем нещо за как сме следили. Малката Лори разтвори очите си. А после е видно, че ги разтърка. Когато е мрачно, гледаме филми. Нашата литературна игра. Имаме задача. Така. Да спасим един. Един. На тата. Значи трябва да вървим на тук. Трябва да вървим насам. И така, да донесем нещо. Стигаме до възел. Не виждам звяр. Ядем бисквитки. Заповядай, Вики. Благодаря. Каква ли ми се падна? Заповядай, дай ми. Важното е, че ни е забавно.